Спортен клуб по художествена гимнастика Гълъбово бе приятната изненада в 10-то издание на международния турнир по художествена гимнастика за деца Коледни звездички, който се проведе в град Мездра. Триото на Гълъбовския клуб Теодора Момчилова, Пламена Маринова, Галияна Пировска спечели златните медали при момичетата до 11 години. Също на първо място се класира и дуетът Стела Милкова и Катерина Иванова при гимнастичките до 7 години. Щастливата треньорка на победителките благодари на момичетата за невероятното представяне. Рядко се случва толкова млад клуб да постига такива резултати. Благодаря на момичетата за положените усилия в тренировките. Те не се притесниха по време на състезанието и играха почти без грешка. Получихме много похвали от представителите на другите клубове, коментира Жанета Райкова. В турнира взеха участие 116 гимнастички от 5 до 11 годишна възраст от 7 клуба от България и селекциите на немския Grünen Weiß Падерборн и австрийския Андромеда Виена. Комплексен победител стана спортен клуб Алегро Търговище.